реших да покажа някои от движенията, които включвам в утринната си гимнастика. Тях правя всеки ден, когато стана от леглото, благодаря за деня, който ми се дава, пия чаша на гореща вода, взема душ, усмихна се и започна да се подготвям за прекрасния ден, който ме очаква. Всичко това, което ще покажа, са всъщност упражнения, с които събуждам гръбнака си, удължавам го, правя стойката изправена, подобрявам координацията, прибирам талията, заздравявам кръста и за добро настроение. Упражненията са подходящи за абсолютно всеки, като големината и обхвата им се определя от съответното тяло, като идеята е, че когато се правят всеки ден, движенията започват да стават все по-големи и по-правилни. И така, последно, избрала съм по-малко облекло, по-скъдно облекло, тъй като, както съм забелязала, сутрин тялото ми е много по-горещо, отколкото през останалата част на деня. И затова използвам този момент, за да каля тялото си, да може да бъде по-устойчиво на студ. А и сутрешната гимнастика по принцип се прави в по-прохладно помещение с по-малко дрехи. И така, да започваме! Добре, приятели, започвам да пристъпвам леко от крак на крак, като внимателно подвивам пръстите към петата. Разтягам горните сухожилия на стъпалото, тези, които водят към пръстите. Много внимателно с това. Качвам се на пръсти високо горе и разменям от десен на ляв. Все едно, че крача на пръсти. Тежестта отива към палеца, а не към котрето. Вдишвам и повдигам ръцете нагоре, прибирам пъпа към гърба и издължавам талията нагоре към тавана. Започвам да раздишвам белия дроб. Вдишвам нагоре и издишвам надолу. Разтягам врата леко и внимателно първо в двете страни. Обтягам всяко въженце с възможно най-ниски рамене и най-контролирани движения на главата. Много леко свалям напред и поглеждам назад. Подпирам с две длани в челото, вдишвам назад и бутайки с дланите към челото, използвам мускулите на врата, за да избутам напред. С силен врат връщам главата наобратно. Създавам си съпротивление с помощта на ръцете, за да заработя за мускулите, които се намират по врата. За дълга и красива шия. Вдишвам горе, издължавам и бутам с всички сили тавана. Отварям ръце с най-опънатите лакти през най-отзад. Горе вдишвам и насваляйки започвам да издишвам. Дърпам кръста към тавана през цялото време. Изпутвам високо, дълго нагоре. Издължавам още повече с дясна ръка, след това с лява. През цялото време бутам тавана с длани. Тягам дупето през цялото време и удължавам талията право нагоре към небето. Отварям през най-отзад с опънати лакти и започвам да въртя обратно. Долу издишвам и нагоре вдишвам дълбоко до край. Издишвам надолу и загребвам целия въздух нагоре. Ставам още по-висока, издължавам нагоре дясна ръка към тавана, след което лява ръка високо към тавана. Дърпам нагоре с двете ръце и бутам назад.
Приклякам до там, докъдето петичките ми започват да се отделят от земята, но остават все така залепени на пода. Издърпвам към тавана и избутвам през страни. Издърпвам нагоре, прибирам талията и удължавам гръбнака и още повече издърпвам нагоре, удължавам гръбнака и избутвам. Прибирам пъпа към гърба и дърпам към тавана. Имам силен кръст, силен корем. Стремя се да съм с максимално опънати ръце и крака. Връщам се пак в плие, до там, докъдето петичките ми всеки момент ще се отлепят от пода, но остават на земята. Там задържам позата. Прибирам пъпа към гърба и издължавам кръста нагоре към небето. Вдишвам, издърпвам максимално колкото мога и избутвам страни. Приклякам отново в плие с ръце на кръста. Плешки са максимално ниско долу и избутвам таза напред с силата на дупето и на бедрата да потреперва. И издърпвам с всичка сила от опашката гръбнака назад. Издишвам, избутвам с силата на дупето от под него. Опитвам се да срещна лакти отпред, издърпвам с опашка назад и се опитвам да срещна лактите отзад. Повеждам отново гръбнака с силата на дупето от опашката и отново дърпам назад. Опитвам се да срещна лактите ту отпред и ту отзад. Всеки път успявам една идея по-хубаво да издърпам опашката назад, да мина точно през центъра и без да се накланям напред или назад, само да избутам таза си. Издърпвам горе, удължавам отново гръбнака, тясна лява ръка, дърпа към тавана. Отварям краката малко по-широко от таза и отново пробвам да видя докъде мога да избутам нагоре ръцете си. Стягам корема, удължавам талията и все по-силно бутам нагоре към тавана. Дупето е стегнато, здраво, коленете са опънати до край. С тези опънати колене и с най-правия гръб навеждам напред и леко връщам назад, вдишвайки. Издишвам напред, натискам с две хубави плешки назад и с тези две плешки все така вкарани в легълцата връщам назад, като вдишвам. Загребвам с дълга ръка първо нагоре и когато е най-нагоре, чак тогава изнасям настрани. Водя с връхчетата на пръстите, а всичко останало следва. Първо нагоре и после в страни. Все едно, че връхчетата на пръстите ги теглят магнити и те повеждат цялото тяло. Мога да погледна малко под мишница на вдигнатата ръка, после напред и тогава да сваля ръката. И издигам другата през най-отгоре, чак там накланям настрани, поглеждам през мишница, връщам гръбнака напред, поглеждайки и свалям надолу. С силата на коремните мускули извъртам торса много внимателно,
усуквам торса и поглеждам назад. Движението е от коремни мускули, а всичко останало глава, рамене следват. Стягам дупе, стягам колене до край, бутам отново тавана да премеря дали не съм пораснала повече. Разтягам прешлените на гръбнака високо нагоре, за да изправя фигурата. Ставам всеки път по-висока. Прибирам пъпа към гърба и го издърпвам право нагоре с опънати лакти. Отварям още малко краката и с най-опънатите лакти и с най-ниски плешки долу и назад бутам напред и бутайки през най-крайните точки минавам назад. Бутам напред и бутам към настрани и до назад. През цялото време си създавам вътрешно усещане, че някой ме дърпа за двете ръце в двете различни посоки. А торса е средата, която ги свързва. Бутам нагоре към тавана, прибирам пъпа към гърба. Прибирам го още по-силно, издишвайки. Вдишвам, вдигам ръце горе. Издишвам, свалям ги долу. Вдишвам назад. Издишвам напред. Вдишах, издишах. Вдишах нагоре, издишах надолу. Вдишах настрани, издишах напред. Вдишах нагоре, издишах напред. Вдишах настрани, издишах напред. Прибирам пъпа към гърба всеки път. И с този обран корем, с този обран кръст, издърпвам ръката най-нагоре и през най-отгоре леко накланям настрани. Отварям още повече краката, сплитам пръсти и издължавам талията право към тавана. Изпъвам колене до край и се навеждам първо с гърди и последно слизат ръцете. И тук веднага връщам първо ръцете нагоре и избутвам през най-отзад с опънати лакти. Връщам горе, дърпам с опънати лакти и бутам, като първо свалям гърдите, а последно ръцете. И нагоре се връщам, като мислено повеждам с ръцете, първи са те нагоре. Последно нападам напред, последни са ръцете надолу и ще продължа движението още малко до пода. Краката са все така опънати до край, пъпа е все така прибран, лактите са също опънати до край. Повдигам се на пръсти и изнасям тежестта на тялото върху дланите си. Издишам, слизам долу. Прибирам пъпа и притискам хълбуците в бедрата. Старая се гърбът ми да е възможно най-прав. Дърпам с опашката назад през цялото време. Вдигам се на пръсти, бутам пода с ръце и изнасям цялата тежест на тялото върху дланите. Бутам земята с всички сили през цялото време. Издърпвам с опашка назад, плешките са също назад в легълцата и леко само подгъвам лакти. Дърпам с опашка назад и се старая плешките да останат все така прибрани най-назад. Повдигам първо ръцете нагоре и чак тогава всичко останало. И най-горе продължавам да дърпам. Дърпам със все сила нагоре към тавана, прибирам кръста и избутвам, като отварям ръце в страни с максимално отворени лакти. Слизам долу в плие с отворени крака. И вдишвам нагоре, издърпвам кръстчето и избутвам през най-отзад с ръцете. Издишам, пускам чатала точно между петите.
Вдишвам нагоре и избутвам през най-отзад. Издишам долу, прибирам пъпа към гърба. Вдишвам горе, издължавам кръста и държа пъпа прибран и бутам. И високо обирам цялата талия и премервам колко мога да издължа още по-високо гръбнака. Симетрично работя както с лявата, така и с дясната страна. Загребвам с ръка и когато издължа максимално нагоре, чак тогава накланям настрани. Връхчетата на пръстите водят движението, а всичко останало следва. Все едно, че магнити ги дърпат към тавана. Слизам в плие, прибирам пъпа към гърба и избутвам с най-изпънати лакти назад. Връщам напред и бутам тавана нагоре. Бутам стената отпред. Бутам с две ръце в страни двете стени. През цялото време бутам с ръцете и с най-опънати лакти. Вдишвам назад, издишвам напред. Вдишвам нагоре-назад, издишвам. Правя махове с таза. Когато давам ръце назад, пускам таза назад. Когато ги давам напред, бутам с дупе напред. Изнасям в страни, като движението започва от връхчетата на пръстите. Те водят, а всичко останало следва. Все едно, че магнити притеглят пръстите ми към стените. Корема издължава кръста все повече, за да мога да се наклоня по-настрани. Таза остава напълно неподвижен. Издърпвам нагоре към тавана, издърпвам опашка назад и пускам първо гърдите напред и последно ръцете. Възможно най-бавно слизам с ръцете на пода и отново изнасям леко тежестта на ръце. С най-опънатите колене и с най-издърпалата опашка назад към тавана се накланям надолу. Старая се гърбът ми да е прав. Поглеждам зад краката си. Сплитам пръсти там най-отпред, най-отдолу. Забивам палци в пода и вдигам мислено първо ръцете високо нагоре. Стабилизирам от коремни мускули и от опънати колене до край. Издърпвам горе, дърпам и бутам в страни. Издърпам отново. Събрах леко краката. Този път ще сляза отново с гърди напред, само че с малко по-събрани крака. Прекарвам ръце отзад, ако мога, и притискам хълбуците в бедрата. Дърпам с опашка към тавана. Опъвам колене до край. Качвам се на ръце, на палци. И повдигам първо ръцете нагоре с най-дългия кръст. Бутам и отварям ръце. Бутам нагоре и ги издърпвам към тавана. Прибирам кръста и удължавам талията все по-високо. През цялото време краката ми са стегнати до край, коленете са опънати, а дупето е здраво стегнато. Пъпа е на гърба, закопчан като копче и не мърда оттам. Вдишвам назад, замахвам с опънати лакти, издишвам напред. Раздвижвам гръбнака. Събирам симетрично краката, внимателно. Качвам се горе на високи пръсти. Стягам дупето, стягам коленете, прибирам талията навътре и нагоре, избутвам с длани тавана
и се старая да стана все по-висока и все по-висока. Слизам внимателно и отново, бутайки през най-отзад, с опънати ръце качвам горе и дърпам към тавана. Издишам, слизам долу. Вдишвам, издърпвам още по-добре талията, прибирам дупето, стягам го здраво и опъвам колене до край. Все така със стегнато дупе и обран кръст, избутвам тавана, този път с събрани крака един до друг. Отдъхвам малко. Отварям в страни, горе на нивото на раменете и с най-правия гръб и с най-опънатите крака слизам напред, до там, докъдето гърбът ми остава все така прав. Свалям длани на земята и се повдигам, изнасям тежестта на ръце. Повдигам на палци. Поглеждам напред, издърпвам с опашка назад и така вдишвам, като водя с челото към тавана, за да се вдигна. И отново вдишвам високо към тавана и свалям първо гърдите, а последно ръцете. Повдигам на пръсти, изнасям тежестта на тялото, повдигам десен крак от пода. Оставам на ляв. Сега повдигам ляв крак от пода. Поглеждам напред, издърпвам с опашката назад и вдишвам нагоре. Повеждам гръбнака с чело. Дърпам, дърпам, дърпам здраво. Издишах. Свалих ръцете. Вдъхнах си, поемам дълбоко въздух и издишвам до край, за да успокоя дъха от цялото дърпане и бутане във всички различни посоки. Дишам дълбоко 3, 4, 5 пъти, от край до край. Поемам дъх до край и издишвам до край. Стягам дупето и корема, за да изпомпам въздуха от белия дроб до края. Усмивка и сме готови за един по-хубав ден.